Ето, тати. Покажи на баба. Я кажи чао, кажи чао. Айде, чао. Дай целувка на баба. Дай целувка на баба. Браво, тати. Браво! Браво. Браво! Къде е на баба герданчето? Ето я и мама. О, мамо. Къде е герданчето? Не ми разбива главата, моля ти се. Медьо. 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 Мечо! Мечо ти! Балонче. Това балонче ли е, тати? Не. Да. Танци-манци. Тати, много ти се спие. Не. Те. Мама, тате, Буда. баба. Да, София. Браво! Всичките ги знаем. Мама, тате, баба, София. Браво на детето! Къде е на баба Герданчето? Ето. А обиците? Обиците къде са на баба обиците? Там.